На 27 август град Девня стана на 40 години. Празничната програма започна от 24-ти със спортен празник пред читалище Просвета, среща на литературните творци и художници, творили в град Девня, детски празник в парк Албена, откриване на детска млечна кухня. На 27 август се състоя пресконференция и тържествено заседание на Общински съвет Девня в Музея на мозайките. Уважаеми господин областен управител, уважаеми гости, уважаеми общински съветници, драги девничи! На днешното тържествено заседание искам да отправя думи на благодарност към девнинските жители, гордостта на нашия град. Благодарност за подкрепата, за коража, който ни дава, за коректива, който намираме в тяхно лице. Съхранявайте и развивайте за бъдните поколения вековните традиции и самобитния народностен дух. Уважаеми кметове и председатели на общински съвети, на мен се падна честта да ви благодаря за това, което сте дали от себе си през годините за изграждане на Девня. Всеки от вас е оставил частица от себе си в града на мечтите си. Сигурно сте мислили, че може и повече. Реалностите са били такива. Важното е, че заедно ние сме направили града си такъв, какъвто е днес. Всички новости, докосвали града през годините на неговото развитие, остават своята трайност отпечатък върху социалната и икономическа карта на града. На своите жители градът осигурява спокоен живот, душевен комфорт и равновесие. Девня с богато минало, добро настояще, за което е безспорен залог за утрешното бъдеще. Уважаеми кметове на общини, уважаеми гости, уважаеми девници, имам удоволствието да ви поздравя с 40 годишнината от обявяването на Девня за град. В този празничен ден бих искал да ви пожелая сили, хъс и енергия да работите за развитието на града. Вие сте тези, от които в настоящия момент зависи бъдещето на Девня. Уверен съм, че имате волята да направите най-доброто за града и за неговите жители. Видно е, че много неща в Девня вече са направени, вече са се променили и то в положителна насока. Има обаче и какво още да се направи. Пожелавам ви успех и честит празник! Кметът на община Девня, Атанас Кузев, отнесе награди на всички кметове през изтеклите 40 години. Днес преди 40 години с указ номер 828 от 27.8.1969 година Президиумът на Народното събрание обявява сливането на селата Река Девня, Девня и Повеляно в едно селище с наименование град Девня. На 6 септември същата година се провежда тържествена сесия на Градския народен съвет и градските ръководства на политическите и обществени организации, като официално се обявява указът.
40 годишната на Девня е повод да зарадваме девненци, но преди всичко имаме 4 годишна мандатна програма, в която сме поставили като основна задача подобряване на жизнената среда в общината. Ремонтираме улици, пътища, ДКЦ Девня 1, направихме клубове на пенсионери във всички населени места. В момента обзавеждаме последния такъв в квартал Повеляново. По програма ФАР обгрижваме 40 възрастни хора с ментални увреждания в дневен център за хора с увреждания. По повод празника всеки дом получи шоколадова бомбоньера с лика на Горгона Меда, символа на Девня, от една от мозаиките на музея на мозаиките. Картичка с поздрав от кмета. Много изяди и приятни мигове очакват девници в горещите августовски дни. Заедно с новите цветни алеи, места за отдих, пейки, беседки и фонтана, жителите на града ще зарадват и с нова придобивка. След близо 20 годишно отсъствие ще се открие детска млечна кухня за малките. Много от младите се приветстват идеята и с нетърпение по дата 26 август, когато ще получат първата детска храна. Клоуни, балони и бомбони ще веселят децата в възстановен парк Албена с спортни прояви за ученици и пенсионери. Тържното заседание на Общинския съвет ще бъде на 27 август, денят в който е станал град. С концерт ще се проведе вечерта на 27 август. На 20 август събота ще бъде представена книгата на Снежина Иванова Колен, чието издание е спонсорирано от община Девня. Всички девненски родители са близо 10 години от авторката и родолюбиви девненци. Общо взето това е по празника на Девня. Аз също така искам да кажа, в мандатна програма се работи много от 4 години. До тук половината от мандатната е изтекал години и всичко, което е заложено в мандатната програма до изпълнение. Имаме оперативни програми, внесени в министерствата с обем по 60 милиона лева, което културна инфраструктура, образователна инфраструктура, инженерна инфраструктура, канализация и така нататък. И се надяваме всичко да върви както планираме в мандатната програма, за да създадем една по-среда за живота на девненци в цялата община. На наша територия много големи световно известни икономически субекти, на които благодарим за помощта, съдействието през годините на общината, но икономическа криза и тук при нас се оказа своето влияние. Много от икономическите субекти мнения в това работа с реализацията в продукта, така че Девня също не е принат от световната криза. Работи с Девня специалната е 8,5% на вина горе. Общината с по-тонжи съдействие по предприятия. Аз пожелавам подкрепя нашите на мандатната програма. Тя е насочена на тях за подобрение среда и всички девници. Бъдат живи и здрави!